Несебър отбеляза 143 години от освобождението на България от османско робство. Честването на бележитата дата 3 март започна с тържествено издигане на националният флаг под звуците на химна на републиката. Пламенно слово за значението на свободата и подвига на героите произнесе Златин Чаушев, началник на отдел Несебър Световно наследство. Този празник ние почитаме всички национални герои, защото свободата може да дойде благодарение на руско-турската война, но беше повикана от призивното слово на Паисий: «Оне разумни юроди, защо се срамиш да се наречеш българин?» Беше предизвикана от хайдушките чети, от легионерите на легията на Раковски, от четите на Панайот Хитов, Хаджи Димитър, от всички тези герои, Ботев, Левски, Бенковски, всичките от цялата плеяда на руското въстание. Обръщение отправи и кметът на град Несебър, господин Николай Димитров. Уважаеми съграждани, ние имаме много празници в нашия календар, но този празник, днешния ден, не дава един повод да бъдем горди и да имаме своето самочувствие, че сме граждани на една независима и суверенна държава. Прекланяйки се пред подвига, пред силата, духа и борбеността на нашите предшественици, единението, което те са имали, и идеята да възродат тази държава и тя отново да бъде в списъка на държавите от света, ние също, днешните поколения, трябва да продължим да бъдем единни, да имаме силата, вярата и духа и да предадем на следващите поколения тази вяра, за да можем заедно, обединени, да минаваме при всички препятствия на времето. Честит празник и нека днес да бъдем горди и щастливи. Честит празник! Празничната програма провела се на площад Джулиета Шишманова. Участие взеха актьорът от Общински театър Марин Господинов, хор за градски песни Блян към Народно читалище Яна Лъскова 1905 и възпитаници на Обединена Общинска школа по изкуствата град Несебър.